Ивелин Михайловски, 41 години, фитнес треньор от Ветино. Перфектно тяло отвън, но интимни проблеми отвътре. Чувствителността намалява, страстта огасва, жена му се притеснява. Проблемът – намалена чувствителност при интимност. Проблеми с кръвообращението. Дол – хормонален дисбаланс от стрес. Тялото ми изглеждаше като на атлет, но се чувствах като стар човек, споделя Ивелин. Откритието. Открива древна терапия с рициново масло. Научава, че рицинолиновата киселина има мощни противовъзпалителни свойства, подобрява кръвотока и активира лимфната система за детоксикация. Методът. Всяка вечер преди лягане. Качествено рициново масло. Студено пресовано. Нежен масаж на тайното място. 5-10 минути. Фокус върху подобряване на кръвния поток, нервната чувствителност, хормоналния баланс, естествено и безопасно. Резултатите. След 5 седмици чувствителност 120%, кръвообращение 90%, интимна връзка с жената 180%. Жена ми каза, това масло е истинско чудо. Чувствам се като на 25.